Здравейте на всички! Отдавна се канех тук да покажа едно... как строят хората, бе? Не като нашите строители. Ставаше въпрос за... че първо се прави инфраструктурата, после се строи. Само че най-вероятно в България е наобратно. Ето го пътя, тротуарчето на края на града. Ето това отсреща, където е празното, това тук отгоре. Вижте го. Така. Ще бъде строителна площадка. Така. Следете ми месата. Те го на пътя. Тук, на този път, нямаше тази алея. Нямаше тази алея. Нямаше ето това. Нямаше ето това. И нямаше ето това. Това всичкото започна оттам. Оттам. Започна оттам. Вижте ли къде е от завоя? И продължи ето така до ето това кръстовище, което не беше кръстовище. Ще се опитам да бъда бърз. Ще се опитам да бъда бърз. Ето това кръстовище, което не беше кръстовище. Сега е кръгово. Тревичката тук още не е прораснала. Ето тук под тия плочи всичко минава. Минава електричество, минават канализация, минават токове, минават интернети. Всичко минава от тук. Така. Ето това кръгче. Добре го вижте. Това кръгово с отбивката, ето там отсреща, където ще се влиза за новия квартал. Вече са стоварили баластите. Изкопали са и тук отдолу, направили са нови. Така. Оставили са подходите как се правят с 45 градуса, 15 градуса наклон. Тук антислип плочки. Навсякъде. От тук са оставили подходите надолу за единия тротуар. От тук подходите нагоре за другия тротуар. Така и ето това ще бъде. От тук започват да влизат машиници. И се започва да се строи. Тегла. До тук стига тока, от тук нататък вече се копа и се правят новите токове на целия. Сега все още е нива, защото човека ще си преведе последната реколта. Ето това всичкото, което го виждате. Ще бъде един естейт от 250 къщи. И тук в началото ще има два блока с по 50 апартамента, които и водят кондо. Които един от една страна ще са 50, ето тук, къде е под хора. Там до другия, и от другата страна ще има още един 50 тук въгъла. Обикновено това представляват, един блок представлява 20% от 20% от строителството, което се дава на общината. Тя го изкупува и настанява социално слаби или хора, които не могат да си позволят високите цени на найма, но контрола е изключително сериозен. И така. Значи, това кръстовище, ето тук, беше най-обикновен кръстовище с път. Направиха кръгово, постъпи, системите, включително и асфалта, за 2 седмици. Това кръстовище е точно толкова голямо, колкото кръговото кръстовище в Пловдив на Панаира.
Айде, лек ви ден. Бъдете здрави. Те така се прави.